кандидатите ни за районни кметове от Съюза Пловдив. При нас изненади няма. Хората, с които сме заедно от години наред, са днес тук отново до мен. Моята амбиция и в екипа ми от общински съветници и районни кметове е да бъдат хора извън, т.е. основното да бъдат с опит, подготвени, с нужното възпитание и отношение към района. Мога да кажа, че през всички тези месеци, тази година, от началото на тази година, моя екип не е спрял да работи. Докато всички останали в центъра на вниманието им беше кой ще ги подкрепи, кой ще ги издигне и с кой ще се договорят, ние не сме спряли да работим. Няма уличка, няма квартал, няма място в града ни, което да не е описано, да не сме направили анализ на проблемите, на конкретните решения, което ни дава възможност да изградим и краткосрочна, и дългосрочна визия за управлението на всеки един район в Пловдив. В програмата ни, освен големите и важни проекти на града като приоритети, са заложени до най-малкия детайл във всеки един микрорайон в Пловдив. Защото град Пловдив не е само булевардите с розите, а се състои от 6 района, всеки един от който е по-голям от много от българските общини. Разсъждавам относно условията и показателите за всеки един район, ние ги определяме в три основни показателя. На първо място, бърз и лесен транспортен достъп и условия за паркиране. На второ място е градската среда. Озеленяване, почистване, детски площадки, спортни игрища. И на трето място, осветеност, ред и сигурност.